Сега имаше един коментар от един възрастен човек, никой не казвам нещо лошо за възрастните, да, защото и аз не съм на първа младост, всички, дай Боже, да станем, нали, възрастни, но човека си с другите едно времешни разбирания казва за какво е тази такса. Ами, свикнал е човека и баща ми така се чуди, в днешно време нещата не са такива, каквито бяха. Един банков превод струва някакви пари. На времето казва, преводите бяха безплатни. На този човек как да му отговоря, че ако тези услуги не са платени, то този бизнес няма да го има. Ама това с въпросната гребна база, защо я няма? Защото тя на времето е била финансирана или от държава, или от община, или някакво ведомство, пак държавно. В един момент тази издръжка е секнала, защото някой е решил, че това вече не е приоритетно и няма ли е частната инициатива? Нищо няма. Факти.